И какво става, хора? Аз съм Бехчет и добре дошли на това в каналът ми. В днескашното видео ще играем FC Mobile и както сте разбрали в предишното видео ви обещах, че ще там правя квестове, ще събера джемове и обещах да направим един мини пак опенинг и ще направим ето сега. И както сте разбрали, станах FC чемпион с много труд. И пак там взех джемове, взех награди и няколко поинта там. И като влезна в отбора, има едно нещо друго. И какво е това? Бекманаман ще играе на дясно крило, защото на ляво крило не може. Там му топката, ако се срещна с Кафу, с Замброта, ами не може. Не знам, защото ама на дясното крило дриблира, добри финези и акселерейшън има човека. Но на лявото крило не може просто. Там с пауършот и малко дриблинг. Но в десното крило е уникален. И имам 3608 ранко points. В този видео очаквам да ми се падна нещо хубаво. Ами, почваме с квестове. Аз ги направих. Играх за 5000 диамата в чалендж модове и ги събрах. Тимовете и почваме, давай хора, да вземаме награди. И ето квестове са готови. И почваме с един пак опенинг. Имам 20 000 джема. И ще взимаме билети, но първо да взимаме фри наградата. И охо, драфт, супер. Още един безплатен драфт. Браво, супер. Браво, следваме пак опенинг правим, хора. И почваме. Още 5000 имаме. И имаме 7 билета. И влязохме на драфтовете. И с кое да почваме с топ дуос или с Champions League. И хайде с топ дуос. Да, почваме, хора. И локаут, първият локаут. Белгия. Сайкър, Джувентус. И това е Опенда.
Дет за нищо не трябва. Почваме с УЕФА. Един билет и няма локаут, за съжаление. Но не се пада и печага 112 за нищо е. И пак с топ лос. Локаут. О, локаут. Не, брат. 113к. Санчес. Почваме с УЕФА пак. Ами, не се падна нещо. Или? Не, няма локаут. 110 там. И пак с топ лос. Давай. И пак локаут, хора. Англия. Кем. Астон Вила. 114 Роджерс. Ами, не ми трябва. Аз имам Кам, Озун. И с пак УЕФА. Какво стана тука? Богдан е само. Иди. Какво стана тука? Какво стана тука? Ами хора, продължаваме с пак опонинга. Нещо там бъгнали са или почваме с драфтовете. Ще отворим от УЕФА. Даваме и няма локаут. 112. И в топ долар. И пак няма локаут. Може 100 джама откъде да вземем от тези награди. Ами да почнем. Айде. Да, хора, почваме. Браво. Бранко пън. Vai, много е малко. Ще взема отвратително. Един ден. И е спорт. Един ден. Изпуснах май нещо, но... Имаме вече 3000. Има пак един драфт. И ще отворим от УЕФА. Давай! Един драфт и няма локаут, хора. За съжаление няма локаут. Но това не пречи, защото няма стои. Макай. Интересно. Макай. От топ лос 115 искам един Йълзус ми се пана, хора. Ще го пробвам като Кам или като дясно пробвам да
Днес не. Кой даваме хора? Аз ми даваме Рафиня. Ами, стигат ли ни? Ето това. Давай. Ами да, точно са. Но. Рафиня. Няма да го дам. И се надяваме на Йълдъз. Натискам хора. Аз ще крея. Коня. Йълдъз, хора, Йълдъз. Йълдъз, хора, Йълдъз. И взехме 115 Кенан Йълдъз, хора. И отиваме в Глобани. И ще го играем на ляво крило. Браво! Пакнахме Кенан Йълдъз. 119 и бам, 120. Ами, казах, ще я играх като кам, но не. На лявото крило. И даваме от Пересич на Кенан Йълдъз. Бам! Давай. Ооо. Трябва да купувам фолдър. И хора, пакваме Кенан. Знах си, че ще пакваме Йълдъз, картичката. Очаквам да е много добра, хора. На лявото крило. Отдясно от Мараман. Давай. И още едно. И сме готови. Отиваме в Йълдъз. Не ги гледам съдовете, хора. Не ги гледам. 30. И The Points, Winger, Inverted Winger и Dribbling. Колко ще има? 126 PS, 185 шутинг, 149 пасинг и 200 Dribbling има. 193 acceleration, 200 sprint speed, 215 back control, 214 agility и има 194 финишинг. Пакваме Йълдъз, хора. За мен е W пак опонинг. Ами това беше видеото, хора. Това беше видеото, хора. Ако искате още поредни видеа, лайк и subscribe от мен. Айде, чао!